Връщаме се в Warcraft. Така. Както виждате, аз имам няколко героя. То Върклак. Не. Пуснал съм с големия чук. То Бикчус. Ха-ха! Готин. И този Бикчус. Обаче стояга. А този с брадва. Обаче ние ще си създадем един герой, който ще се казва YouTube. Точно съм му измислил име за YouTube. Точно YouTube да се казва той. Фак. Нищо не се е видяло, само един таван. Майко мила, аз погледам горе, ще ми стане лошо. Така. Така. Да почваме. Накрая на клипа вие си изберете кой герой да съм. Ако няма коментари, аз ще плача. Така. Този е първия. Този е зомби. Вижте му кокалите, вижте му. Вижте му нещата, грозните. Грозен такъв един. Грозник. Този е бикчето. Това е трол. Това е елф. Това е гоблин. Това е орк. Обърках се, не можах да го кажа. Това е хутман. Аз ще го наричам хитмен. Да. Дуарф. Някой си. Да. Найт елф, който означава нощен елф. А този сигурно е... Такова. Ето как изглежда нощния елф. Грозник, нали? Но мисля да сме него. Не. Препоръчвам ви един друг. Няма падаш. Това е гном. Разбира се. Вижте мъничките краченца. Драенел. Някакъв си Драенел, Драмвил, който и да е. Това е Върклак. Готин, нали? Готин. Това е Кунг-фу панда. Ето отстрани, виждате. Ако дам на, ето да кажем, Хънтър, той ще се промени. И ще има животно. Защото той, например, стрелка някъде по някое лошо животно или каквото да е там. И това животно атакува това, което Хънтъра е стрелнал. И това бяха всички. Обаче ние трябва да се създадем. И аз мисля да сме ето този елф, който е с ден. Вижте му какъв е готин Феникса. Ама ние няма да сме такива, няма да сме магиосници. Може да сме. Ей така. Не. Ей, заради това не ми харесва. Това е мейдж. Обърках се. Това е магиосник. Мейдж.
Мейджъл означава магиосник. Ако искате, може да съм магиосник. Ще видя как изглеждам. Адския съм. Вижте. Няма такъв, ще сме. Има интереса, ако мислите. Такъв ще сме. Какъвто и да е там. И ще сме магиосник. Мейдж. Така. О, майко мила, не му се вижда хубавото личице. Той има зелени очи, такива вежички. Ма вие няма да ги гледате, защото сте готини. Така. Фейсъм как да изглежда. И той си изглежда една и също горе-долу, само физиономията му е различна. И аз сега ще избера каква да е. Майко мила, тия сополи ма побъркаха. Кихам! Кихам! Не. Майко мила, тия гадни сополи. Така. Каква да му е косата? Косичка. Мисля да е такава. Все едно правя момиче. Мисля да е такава. Ще ме извините. Ужас. Така. И какво мислите? Аз мисля да е ето такъв. Да. Цвят на косата. Няма да е жълт. Тръскафевия. Ето, кафяв. Така изглеждаме баткински. Или всъщност може да го направим бял. Кафяв. Бял. Жълт. Защо е толкова трудно жълт? Това му променя брадичката. Аз не искам брадичка. Аз съм без брадичка. Така. Мисля, че няма да се казва YouTube, но ще се казва... Симсом. Симсом. Така. Пише финиш. Слушай, че сме готини. Това на вашия екран е синьо. На моя е лилаво. Затова лилавото и жълто много се подхождат и точно са избрали тези цветове. Копието ми също е лилаво. Да. Ама не е с цяло и лилаво. Има и бяло по копието, има и синьо. Я да почваме. Не. Добре. Така. Ще им видите ли ръцете, когато играя? Не. Добре. Enter World. Зарежда ето тук. Хайде!
Вярвай, Пенчо! Ти можеш, Пенчо! Ти можеш! Ти можеш! Така! Браво, Пенчо! Вие да видите историята, аз съм гледал, вие не. Може да увелича звука. Някакъв се разхожда тук. Аз мисля, че играта е фантастична. Има от някъде 3 години. Да. Шегувам се, от 2 години имам. От 2 години, 3 години не е много голяма разликата. Важното е, че я имам. Ей така ма спамва мене. Ей така. Ей това се отсе. Виждате, направо кипър добра играта, много добро качество. Сега ще видим, когато почнем, какво ще стане. Е тази тичка. Тичка си сам на там. Така. Почнахме. Симсом играе. О, да, Симсом играе. Сега ще говорим. Добре. Така, какво трябва да правим? Трябва да бием някакви изчадия. Като ето тези, ето тук. Грозник. Грозник. Няма ми вярваш. Че ще напляскам стоягата. Бе. Тук в този свят са много готини животните. Абе няма да ми го нападаш. Перличка. Да. Щит. Щита се слага ето тук. Але, опа. Не може. Добре, чакайте да се свалим дрехите. Ние ще сме голи батки. Вижте какъв съм гол. Как изглеждаме голи? Така. По слипчета. Вау. При мен тревата е зелена, при вас жълта. Да не говоря. Така. Честплейт. Така. Гащурките са много важни. Не сме без гащи, да се покажем пред момичетата. Така. Стига да е. Грозник. Какво ли се прави с нулата? Току-що направих нещо, което и аз не знам какво направих. Още ли имам домашно любимче? Да, сладър. Сладоралник. Виж, сладоралниците. Тук е една змия. Грозница змийска. Но аз сега си имам мишле. Което няма да използвам. А сега трябва да бием. Не знам защо се... Май времето ни свършва така, като гледам. Затова това ще го ставя в следващия епизод. Движение и до нови срещи. Майко мила, трябва да го бия. Не може. Магика. Умря. Умри, бе. Умри, бе, грозник. Умри, бе, грозник. Така. Защо отново щит? Тези щитове ще ги продавам. Но, чао!